Окей, okay. Излез от апартамента тогава. Аз май съм, май стримвам, я да видим дали съм. Ливе! Ливе ли съм в тубето? Чай бе, какво да ти... Да, ето ме. Вътре се. Шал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 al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 
Dobre. Gabču, da znaješ, če streamam. Просто си грозен. Просто си грозен. И аз, брат, мой герой, като някакъв мангал. Ела в моята кола. Защото май трябва да го откараме. Качи се. Да, да, знам, знам, знам. Само да проверя дали се чува. Четири човека ме гледат вече. Еден Fortnite BG. Hello. Чува се двойно. Знам, защото проверях дали се чува. Вече не би трябвало да се чува. Я пак виж. Шалала. Какво става? Вие какво правите? Как сте? Не се, окей. Леко, Габчо, внимавай. Внимавай. Е, тука спри. Сега ще ни покаже какво да правим. Кова е тая бричка, дето караш? Не я карам аз. Това го кара Габи. И тя не е нито на Габи, нито моя. Това е на тоя Лестър колата. Аз само се воза. Габчо, ти ли ще пробиваш с такова, с бор машината или аз? Казвай. Окей. Карай са към Лестър. Сега ще вземе една курума. ЗДР, здравей. Омага, Габчо, аз ще трябва хаквам. What the fuck, как си прави това, бе? Аха. Това трябва да хаквам, бе. Фак!
Абе, Габчо, то не се чува, защото е на GTA. И на GTA партито не се чува, не знам защо така са го измислили от Rockstar. Иначе аз съм и с Стефчо в парти. Да, Стефчо плюска. Айде, още едно. Фак! Та нагоре, надясно, надолу, надясно. Нагоре, така, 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 така. Говорете на Дискорд. Ако искаш свирка, да ми направиш мен. Къв Дискорд, бе? Ние сме на PlayStation. Къв Дискорд те гони? Ако бяхме на компютър... Що на PlayStation има ли Discord, бе? Габчо, има ли Discord на PlayStation, ми точно? Габчо, върти дрифта тука. Абе, така карат само женички тебе. Но ти разбира главата, предна ли е, задна ли е. Предна, преднатка било. Какъв? Та, къде се качи, бе? Ама, че нахална госпожица. Тя, каква госпожица е тази? И то хемороид ли идва? Габчо, изпукаш гумите. Брат, са на тоя колата ли ще му караме, бе? Па, си мързела. Гранджер. Аре, пишете нещо, бе. Габчо, по-полека. Дай аз да карам, ако искаш. И като... Брат... За никъде не са ме фащали, бе. Какво се правиш са? Не са чак толкова големи педали тия. Племенника у нас и гледа някакви филмчета. Защото иначе ще вземе другия джойстик и ще почне да такова. Какво е да има? Добре. Ало, Габчо, сега това май беше като сетъп, не знам. Да. Габчо, аз се мютвам за малко. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am. Не може, той бе шапка, бе. Аз не съм му казал, да се сваля. Виж на Габчо, какъв е грозен. Габчо е баси грозник. Задара, здравей. Капа. Игра GTA 5 с Стефчо и с Габчо. Стефчо отиде да плюска и ние играем един бърз хейст. Играем е тоя първия, защото Габчо, нали, сега си взе PlayStation Plus. Да. О!
Oho, aj kam či je to se da, dojde. Pustá kamera. Daddy finger, daddy finger. Ja go skipni to ako možeš, če ne iskam da go slušam. Бах ти дебелия мутант. Ми това е Лестър, бе. Нищо при теб. Ви това е. То май инвалид, бе. То втори мода не беше ли инвалид? Та нищо камене. Тук сега играеме с Габ, че първия хейст, че той са нали си за PlayStation Plus. И не го е минало и минаваме са. Сорка. Не бе, не е моето. Не. Боби, я се казвам тихо. Боби, я се казвам тихо. Добре. Айде, ти ви да си легнеш. Ние сме болни. Ти болен ли си? Не. Айде, лягай, лягай, лягай. Габи, аре бе, финиш бе гото сетъп, борт интродъкшн. Отдолу ти пише. Стефчо имам предвид. Бошка, внимай да не ядеш бой утре от Стефчо. Да ди фи ла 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 ла. Але, але, але. Какво але, але, бе? А, то ние първия сме го минали, няма смисъл да го минаваме пак. Не си купих патрони, бе. Че аз си взема, аз си взема Зенторен, защото и без това ще вземе Курума. Але, але, иде напред червените. Брат, дай реди бе, какво ти пука, аз дори не съм видял как съм облечен. Дай реди просто. Брат, не такой въпрос се качи в моите коя, аз ще откарам до там бе. От Зенторното. Ама то... На нас сега не ни трябва такова. На нас сега не ни трябва никаква Курума. Те той ще ни даде. Лестър ще ни даде. Стил да Курума. Ела трябва да откраднеме тази Курума тук. Айде бе. Да, да знаеш, сега ще трябва да се стреляме с едни. Ето тука, чай бе, на къде се качваме? Ооо, тата ми. Сложи си маската. Трябва да натиснеш едно копче. Аре, дай га, си по-тихо. На най-горния етаж е. Опа. Брат, аз не мога да завия. Абе, не ти завива главата добре. Внимавай, тия трябва да ги убиеме. Бой, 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 трябва да ги избиеме тия. Габчо, уби ги! Трябваше да взема Курумата. Мен ме убиха. Трябваше да си взема Курумата и да минавам да ги газа. И ти да си вътре в нея и да ги стреляш. Нищо да е. Изчистваме ги, Габи.
Da, o! Oh! Topa. Da, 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 zimi snacks. Čaj, če jaz nemam vidimost. Ej, putko. Ne treba, da umirame, Gabi. Брат, къде е то, бе? Аре, пикнете, бе. Убих един. Още един. Ръшкацио му праз. Да, аз. Има един отзад, Габи. А не, баяса. Ма ти ги стреле. Да. Не. Още надолу има ли? Видях. Мадърфакър. Абе, аз знам тоя град, бе. Това ми е втория дом, бе. Малко годжост. Брат, няма, бе. Той каза да не я щупиме, иначе мога да си я блъскам колкото искам. Това е корума. Тя знаеш колко трудно се чупи. Няма да ни вземе нищо, бе. Успокой се. Аз се мютвам. Оп, тук съм. Това го бях завил на макс, само това ще ти кажа. Изобщо при това. Е, сега тук трябва да паркираме. Да? Кажи на Габи да ги стреля бахти тапака. Е, сета, ние вече я докарахме. На никой. Опа, какво пъти. Как си 37, бе? Ти си по-висок от мене и играеш от 2 дни. Сега разбира майките, той казва, че не трябва да ти се взима такова. Ти след 2 дни ще си 90-ти ранг. Пишете нещо, бе. Нищо. Стой. Ай. Габи, ти си бахти зомбито, ти казва Анетко. Дай ръчичка, бе. Какъв е тоя тост, като твоята лада беше? Габи,
Качи ми се в колата, ако искаш. Окей. Чай само вие. Всекъв хеликоптер. Аз бягам. И бре, спокойно бе. Ех, значи... Габи, тук ли си, бе? Аз ще прибера колата в гараж, докато... О, що, не мога да си я вкарам в гаража? Габи, не ми да си вкарам колата в гаража. И аз си вкарам. Ще вкарам. Е, направо има едни в хейста. Няма смисъл аз да се качвам. Инвайтни ме. Джойн вам, какво да станало? Брат, за какво си инвайт на All From Last His, бе? Ти не си Фред. Брат. Можеш, отиди там в View Joint Players Info и мога да го кикнеш. И мен ми е на даунлоудинг. Ето ме. Да. Ето ме, бе. Ето ме. Точно пред тебе. Ти се пуснал на пауза. Брат, при тебе съм, бе. Виж ми стрима дори.
И ми инвайтни ме. Кажи на Габриел, че е ужасно тъп. Нетко ти кажа, че си ужасно тъп. Не, Габи каза, че не му пука. Айде, вътре съм. Чай само да си взема такова. Стартвай. Ако искаш ти карай и аз ще хаквам там. Окей, и аз там ще разбим сбор машината и слушай ти какво трябва да правиш. Вътре ще има камери. Тия камери всичките трябва да ги стреляш с оръжието ти. И като ги щупиш, трябва от време на време да насочваш оръжието към портиери и към другите хора и да стреляш около тях. Не по тях, около тях. Окей. Okay. Ама ти ще се справиш ли с хакването? Просто там с едни чертички трябва да се оправиш, да правиш нагоре, надолу, наляво и надясно. Само го направи на по 50%. Да. Да, направи го сада на 50%. Дай по 50%. Дава ти, врача, лефна, ако не го направиш. Натисни хик. Селекни ме първо мене. Не цъкай хикс. Цъкни хикс върху тебе. Там има дрилер. И с това си местиш наляво и надясно. Да, добре. Да, добре, браво. Отиди сега на това кът и на него натисни хикс и го направи твоето... Що не започвате? Не започваме, защото няма да играе за 46 000 и за 50. Е, с този стика. С стика отиваш на 60%. Не си сменяй ролята. Не натискай хикс. С стика местиш наляво и надясно. 50. Да. Да. Не, така е добре, давай. Всъщност, да, но окей, давай, така става. Ако не го минем, ще се сменим. Аз изям зенторното. Не ти трябва някаква бронирана кола. Е така. Стой, не прави нищо. Барби ли гледаш, бе? Не гледам... Ай, някакъв погледам. Племенника ми е у нас.
Ми както искаш, каквото искаш си взимай. Племенника ми у нас си гледа някакви детски пестички. Барби, ходи си огледай ти, докато играеш Майнкрафт. Моника. Барби ли гледаш? Габчо каза, че ще разцепи на Майнкрафт. Ако искаш ела с една кола, няма смисъл с две. Бъкай, ти си знаеш. Лада Форевър, ще те чакам там 50 години. Да, беше дошъл. То, бус. Ами няма да си ти. Ти къде си, бе? Тръгнал, бе. И защо удариш, бе? Педал. Аз трябва да я карам. Ще карам по-бавно, за да го направиш. Добре. Ма гледай да го направиш. Да, бе. Първото мина ли го поне? Окей. Габчо, почвам да карам по-бавно. Аз почвам да карам по-бавно, че сме на много малко разстояние. Какво? Да. Кики. Аз моето съм я минал много давно, преди една година сигурно. Нали знаеш, трябва да внимаваш да не прегрее.
Габи, нали знаеш, сега трябва внимаваш да не прегрее. Ти сега ще влезнеш отзад на едно място. И аз ще щупа камерите и ще гледам там да не правят нищо нередно тия. Не бе, ти минаваше тука през главния вход. Оп, отвори вратата. Сложи си маската. Чакай, трябва да щупа камерите. Влизай бе! Имам още две камери. Внимавай да не прегрее. Казах ти да не прегрява. Да, сега видя ли? Брат, аз съм го минал, за мен не се бой. Брат, внимавай малко, де. Аре, стегни се. Брат, просто го разби без да прегряваш. Толкова ли е трудно? Мита, не трябва да го прегряваш, там е работата. Брат, просто го мини, стига си ми задал тъпи въпроси. Не знам каква цака си фанала, но то вече се пробва да стигне до бутона. Не трябва да ги убивам. Добре. Не. Е, какво ще правиш при мене? Еми, седни е тука на леглото, ама в мене няма да мога да седнеш. Габи, на кой болт си вече? Окей. Okay. Готов ли си? Давай, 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 бързо, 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 бързо.
Брат, успокой се, ще видиш. Кво мога ти даде? Аха. Е, са гледаш ли, що... Гледаш са, що е добра, що е добра корумата. Гледаш са, какво ста. И на нея нищо и няма. Е, са. Не ти трябва никакъв клиър. Няма откъде между тях. Сега трябва да се кача на и това са на хеликоптера. С магнит. Готови сме. Готови сме, Гарчо. Брат, това в реалния живот ще е много яко е така да си ти в колата. Възможно е. Възможно е. Е, много ясно, че е хеликоптер, кой казва, че само на магнит. Кой ще ти удържи? Бе, този хеликоптер е военен, той ще ги... Не, не взимаш толкова. Няма. Сто пятьдесят и седем. Аз взех 57. Брат Габ, ще ти много зле го направи това. Можеш да вземе още пари. Аба, Стеф, ще играе ли? What the fuck, някакъв те стреляше? Не, брат, не съм аз. Аз няма как да стрелям и да карам едновременно. Брат, аз не съм толкова добър, че да го направя това. Играта лъжи, човек. Аз го видях един, беше един с корума. Да знаеш, че аз ще левкам. Не, ще ми стана скучно. Ако искаш Fortnite. Ми брат, нещо ми е скучно, ми си играе повече. Айде, аз левкацио.